Село, село, пусто село, откак си се заселило. Турци не са минували, минували Кундисвали. Хубаво се село Чучупей и Чме. Вечер тук минаха 9 души с 10 коня. Урадини кондисаха да си гледа бяла рада. Вино носи и ракия, да си срещне тежки гости, да ги срещне и изпрати. Но от баш чардак да те гледам. Село, село, пусто село, откак си се заселило, откак си се заселило, турци не са минували. място и за своя ден. Знае си от край човека, че тогава е роден и на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините близки ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден.
тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Как годините минават, няма начин да ги спреш и с всяка се прибавя. Тя с скъпоценните си ръце, тя с благородното си сърце ни помогна да поемем първата глътка живот. Тя е Мария Алексиева. Тя е Леля Мичи, акушерката. Тя е маминка за живота, който ни дари. Признателно благодаря. Всички свещи запали. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде. Признателно благодаря от Ганка Алексиева, от Георги Петров, от Георги Михалев, от Гошо Стоянов и Димитрина Костова-Милчева, от Дора Стоянова и Димко Вълков. Благодаря от Елена Димова, Жана Дросева, от Желязко Канев и Иван Петков, от Иван Ташев и Йорданка Петакова. Признателно благодаря от Йордан Димов, Йовка Иванова, от Калинка Илиева и Марин Димов. Благодаря от Недялка Стоянова, Продан Георгиев, от Стоянка Калиманова и Таня Атанасова, от Янка Николова Димова и Минчо Салиев. Зато е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Честит да бъде този ден. Ами какво да ви кажа, мамилички, мамо? В професията има най-различни случаи, мила. Като съм отпочнала, съм била почти страхлива. Защото при всеко едно раждане чувствах така облегчение, че давам живот на новороденото. Просто ги благославям да дишат чистия въздух. И просто, нали така, сълзите ми се леят. Такъв чешит съм, просто страхлива. Но в практиката съм имала много различни случаи. И здраво враснала плацентата към плода. И ципесто прикрепене съм имала и какво ли не. И съм си вкарвала ръката до лакът. И така с пилообразни движения съм отлепила плацентата. И какви ли не случаи съм имала. В практиката съм имала и случаи, когато детенцето е загивало. И аз с волска каруца съм ги опращала до град Ямбол. Сняг, сняг и сняг. Не мога да се справя, мила. Това е задача на човек, който ръководи превоза, нали? Ами какво, маменците? Ами 62-а година, какво да ви кажа? То е било радостна година, защото децата ми се раждат с дъх на свежия въздух. Просто като се ображдат, вдишват въздуха и оживяват. Не съм имала случаи на мъртво родено дете, имала съм само 2 случая. Не за 62-а. Просто едното беше с пролабирал черен дроб тук на пъпчето, а другото беше с ципесто прикрепане на плацентата. Вие не ги разбирате тия неща, обаче ние, като сме учили, естествено ги разбираме. И вдишва въздуха и умира детенцето. Само 2 мъртви случая съм имал, на родилка не.
И това е, той ма писа, нали? Изброи 62-ри набор. Ами, не знам, миличко, кои са били рожбенци. Тук е нашата Калинка. Калинка, Данчето, Калинка, да. Данчето, тя отиде. Желязко, Иван Петко. И Желязко, той е жив още, да, Янка. Таня Сургучева. Да, тя е в Гърция сега. Димитрина Костовата. Тя е на 28 май. Тебе не те помня, миличка душе. Ти благословен да си, мила мама, че това, че ме изтъкваш така. Да, разбрах, мила, разбрах. Обаче това ми са децата, които са родени през 62 година. Щастлива съм била, щастлива, просто да литна във въздуха. Това е, Рожбенко. Пожелай ми нещо на 62 Пожелавам ви живот, здраве и щастие. Браво. Да, това е, мила маменко, това е. Просто да имате късмет, да очакваш, защото надеждата последно умира. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях от пръчка при теб да се върна. Пак филмуче държих петак да скрия, пак се скучи да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. Да се върна всеки ден по една дяволия, да е от мен. Пак се скучи да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. Това е от стаята на детската градина. На времето тук сме се учили като малки дечица. Детската градина тук се стоеше, много деца минаха от тази стая, за да поемем стаята за първи клас. Учителката ни беше Стойка Алексиева. Тя първа ни научи да четем и пишем. Тя търпеливо, като майка орлица, държеше малката ни детска десница, за да изпишем ченгелчета, чертички, точка, запитая. Тя Стойка Кирова Алексиева. По специалност съм детска учителка, 67 година. 67 година. Тогава постъпих на редовно място в детската градина. Първият випускник ми бяха 61 година. С тях започнах. И 62 година, това ми са
Тогава бяха полудневна детска градина. В училището бяхме. Освен професията ми, така аз много обичам децата. Едно време бях казала, че ако не отида да уча за детска учителка, няма да отида по-нататък да продължа. Просто обичам ги. И не само 62 и 61 набор, всички деца, защото те казваха, вие ми сте първата учителка, другарко, вие сте първата. И когато отида на тяхни събиране, такова винаги вика, ти ни научи на всичко, ти ни научи. Тогава ги учихме да пишат, да отцветяват пак, да смятат. Просто ги подготвяхме за подготвителната. Бяха подготвителна група за училище. Мисля, че и децата бяха много доволни от мен. И където и да ми видят, където се спомнят за тяхните детски години. Какво да кажа друго? Работила съм вече 18 години, бях директор на детска градина. Бях директор с група. Имахме 2 групи, тук в новата градина, 87 година влязахме, тук в детската градина. 18 години директор бях, пенсионирах се тамка и просто сърцето ми децата тук да минат, не мога да не ги спра, да не ги питам. Така много обичам децата. И това е. Тук съм била, още започнах, аз съм кореняк Караджовка. Учих в Сливен, педагогическо за детски учителки. 58 година, още от втори курс, започнах на стаж тук в детската градина, лятната детска градина. Съм учила и по-големи в лятната детска градина ученици. Детската градина има по-голям набор, по-големи деца. Снимки имам доста така от детската градина. И до края, от втори курс, като съм започнала на стаж, до края, докато се пенсионирах, съм била в детската градина. Целият ми стаж е педагогически в училище. Обичам всичките. Пожелавам на 62-ри набор, миналата година бяха 50 годишни, им пожелавам най-вече здраве, успех в работата, бъдещето, семейния живот, всичко най-хубаво им пожелавам. Това е. Жената бяла, учителката своя, аз познах. Отминаме, но вече не познава. Се чувствах извинка и свят. Представих си я хубава и млада, с коси от злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е победявала от нас. Прости ми прегрешенията много. Ето това е стаята на първи клас. Ти хора ми направи с тревоги. Учителко любима, добър ден. Снегът в косите падал е неволен, но аз не вярвам, че е сняг това. А все си мисля, кръг е ореолен. Учителко, целувам ти ръка. Прости ми прегрешенията и болките от другите и мен. Ти хора ни направи. Първият училищен звънец за набор 1962 година. Тук, в тази стая, другарката Донка Станева, като грижовна майка въведе малките първолаци.
а сърцата ни как топтяха вълнуващо от неизвестното, когато разтворихме буквара из читанката и заедно с другарката Станева засричахме А, Б, В, мама, татко, 1+1. Намираме се в двора пред къщата на другарката Донка Станева. Нека да й дадем думата да разкаже за първолаците, които тя ни научи на четмо и писмо. Еми какво да ви кажа я? Съвсем съм неподготвена, за да говоря пред това. Ами просто гледай снимката, разказвай спомени. Ами тук на първия ред са Желю и Иван Петков. Ученолюбиви деца, скромни, послушни. Други, това момиченце не си спомням. Това е Ганка Алексиева, а до нея е Елена Димова, Базоковата Елена. Ленчето много добре си я спомням. Ленчето си я спомням. Ние бяхме... Прогимназията завърших в Стефан Караджол и Ленчето живееха зад нас. Базоковото Ленче. Точно, да. Базоковото Ленче, по фамилия се водеше. Това не е ли Ганка тук? Тя е, да. Алексиева Ганка. От Ганка ми подариха лично тя ми подари албум за края на учебната година, който заредих с снимки от целия клас и въобще от това. Учителството ми в Стефан Караджол. Другите деца... Това е Данчето Петъковата. Данчето Петъковата. Тя е сестричка на Димитър. Димитър 4 години го учих аз. Той е научен работник в това. Ето това ти е предния клас, който си учила, а пък ние сме втория випуск след тях. Това е сестра ми тук, на Данчето брат и Димитър. Димитър после завърши математическа гимназия, много се издигна и не знам, научен работник ли е сега в това, в Трубухин нагоре. Плевен мисля, че е, да. Там. И много добри спомени имам въобще от целия клас, много ученолюбиви деца. Тук виждам, освен Митко и Сашо, на Киро Алексиев сина. Правилно, да. Киро Алексиев сина, който завърши художествено училище и работи като художник. Така, нека да се върнем на нашата снимка от първи клас. От първи клас, други. Това Ганка. Ганка си я спомням, като ми подари, лично тя ми подари в края на учебната година. Тук този е Йордан, до него съм аз. Това е Димитрина Костова, Таня Атанасова. Димитринка си я спомням. Таня учих брати, по-голям брат. Тя има двама брат и сестричка от по-горния випуск, а пък тя беше с тези деца тук. Други, това Димитрина не е ли Димитрина? Тя е, да. Димитрина в центъра на Стефан Караджол живеят. Димитрина. Пътувахме заедно, спомням с нея, до Елхово пътувахме, тя пътуваше с майка си и викам, въобще има добри спомени. А като клас луди ли бяхме, ученолюбиви ли? Скромни, кротки деца, нямах проблеми с дисциплината. Много послушни. Много. Защото от 5 до 8 клас бяхме много луди, бягахме се от час. Таня, брат ти беше по-голям и в по-предния випуск го учих. Други деца тук.
Тук Данчо само виждам. Таня. Тук е, това е Йордан, тук съм аз. Къде си ти? Ето. Що с тук? Тук. Това е Желю, бе. Желю и Иван бяха, значи... Не, ето тук съм. Това съм аз. Добре. Не си спомням. Хубав клас бяхте. Хубав. Не искахме миналата година да ти поканим за юбилея, обаче не можахме да ти открием. По кое време правихте юбилей? На ноември месец, на 22-ри, мисля, че беше. Ами аз до края на ноември после прибирам в Ямбол. Защото тук ми е по-уютно ми е тук сред природата, както виждаш и двора, орехи, черницата, големи така. И през лятото прикарвам тук. А пък като настъпи есента, по-късна есен си прибирам в Ямбол, защото апартамента ни там в центъра и голямо движение има и не мога въобще да се движа и бавно се движи и затова предпочитам да стоя по-докъсно тук и като се прибера да не излизам навънка, понеже движението по Преславска е много голямо. Подлиза. И заради това избягвам. Те, даже он един пак, като бяха тук зете и дъщерята, предлагат ми да ми прибират. Обаче, викам, още рано е за мене да се прибера. Още малко, защото есента е хубаво тук да може да прикарам. Там, като отида в апартамента затворена и само телевизор мога да гледам, нищо повече. Бавно се движа, не мога да ходя така из града. И заради това предпочитам да стоя тук до късна есен и след това да се прибера в Ямбол. Ами благодаря ти от целия набор 62-ри и от нашия клас, от името на всички. Да си жива и здрава, все така да те помним усмихната. Благодарим ти, че първа ни научи на четмо и писмо, на първата буква А, на първото събиране 1+1, че ни направихте хора с главна буква хора. Благодаря. Благодаря за всичко това. За това, което си спомните от първите години на началното образование. Другарката Рачева, тази, която ни пое от другарката Станева, с достоинство продължи каузата й и успешно ни помогна да пораснем с добро сърце и да станем хора с главна буква. А той, Илия Панайотов, като директор, макар и да беше строг, но справедлив, ни прощаваха всичко, а ние бяхме толкова луд, но пък задружен клас. Задружно бягахме от час по руски език
Задружно бягахме от немски език, от часът по български език и литература, по биология, химия. А те, както всички останали даскали, Минков, Дичев, Георгиев, Панайотова, Руска Кацарова, търпеливо ни прощаваха лудориите и ни извиняваха отсъствията. Скъпи възпитаници на училище Стефан Караджа, село Стефан Караджово, област Ямболска, обръщам се към вас, за да ви поздравя с изминалия юбилей, да изразя задоволството си, че съм ви познавал и учил в повереното ми училище. Бяхте ученолюбиви, трудолюбиви и дисциплинирани. Запазвам прекрасен спомен за ученическите ви години. Сега сте вече големи жени и мъже. Станали сте майки и бащи, граждани на България с достойни професии. Пожелавам ви от все сърце да бъдете живи и здрави, успешни и щастливи бъдещи години. Нека трудностите в живота да не ви съпътстват и взаимната обич и уважение да са завинаги. Бъдете все така достойни граждани на Република България. С уважение, Илия Панайотов, бивш директор на училище Стефан Караджа, село Стефан Караджово, област Ямболска, през периода 1972 до 1992 година. Последният училищен звънец за 8 клас за набор 1962 година в родното училище Стефан Караджа. Ганка Иванова Алексиева, родена
13.03.1962 година, село Стефан Караджов. Успех 600. Георги Петров Михалев. Роден 13.01.1962, село Стефан Караджов. Успех 586. Георги Петров Георгиев. Роден 30.11 месец 1961 година, село Стефан Караджов. Успех 373. Георги Стоянов Илиев. Роден 21.01.1962 година, село Деница. Успех 4.13. Димитринка Костова Милчева. Родена 8.11 месец 1962 година, село Стефан Караджов. Успех 4.40. Дора Стоянова Тодорова. Родена 11.05.1962, село Стефан Караджов. Успех 4.33. Динко Стоянов Вълков. Роден 02.05.1961, село Деница. Успех 3.80. Еленка Димова Николова. Родена 30.04.1962, село Стефан Караджово. Успех 4.67. Желязко Желязков Канев. Роден 19.12 месец 1962, село Стефан Караджово. Успех 4.53. Иван Ташев Иванов. Роден 20.06.1961, село Оман. Успех 3.93. Мир на праха ти, Иван. Йорданка Андонова Димитрова. Родена 12.06.1962 година, село Стефан Караджово. Успех 5.93. Мир на прахът, Йорданка. Иван Петков Георгиев. Роден на 19.06.1962 година, село Стефан Караджово. Успех 5.93. Йордан Димов Иванов. Роден 06.06.1962 година, село Стефан Караджово. Успех 3.86. Йовка Иванова Николова. Родена 26.11 месец 1961 година, село Денница. Успех 4.33. Калинка Илиева Апостолова. Родена 24.05.1962, село Стефан Караджово. Успех 5.40. Марин Димов Тодоров. Роден 10.09 месец 1962 година, село Стефан Караджово. Успех 4.00. Недялка Стоянова Кирова. Родена 26.09.1962 година, село Деница. Успех 5.93. Продан Петров Георгиев. Роден 27.02.1962 година, село Деница. Успех 3.80. Стоянка Николова Димова. Родена 22.01.1961 година, село Стефан Караджово. Успех 4.46. Таня Атанасова Иванова. Родена 28.05.1962 година, село Стефан Караджово. Успех 5.40. Янка Николова Димова. Родена 22.01.1962 година, село Стефан Караджово. Успех 5.73.
Жана Георгиева Дросева, родена 26.02.1962 г., село Стефан Караджово, успех 600. Минчо Салиев, село Стефан Караджово. Влакове тръгват от всички страни. Ето това е стаята на 8 клас. В тази стая другарката Рачева ни преподаде последният, но най-важният урок – да бъдем винаги победители в битката, живота и трудностите. С усмивка ни пожела попътен вятър и успех в усвояването на знанията в техникумите и гимназиите, където щяхме да учим след 8 клас. Успех и в битката, в живота, с който щяхме да се сблъскаме. Здравейте, момичета и момчета от набор 61-62. Скъп мой спомен от този клас, защото бяхте много хубав клас, дружелюбен, винаги се уважавахте, уважавахте и всички около себе си. И аз съм запазила много хубави истории, ваши ученически, които, разбира се, сега няма да разказвам, но най-приятното за мен е спомена, когато бяха ученическите ви бригади. Винаги съм разказвала на другите си ученици колко задружни бяхте, колко много работихте, колко весели бяхте, колко щастливи. Сигурно се връщате в детските си години, няма как. Сигурно често си спомняте за вашите съученици. И в моята дългогодишна практика аз съм запазила в сърцето си едно кътче за този клас, тогава, когато съм била ваш класен ръководител. Надявам се, че в живота вие сте запомнили нещата, които сме говорили, връщали сте се към тези неща и надявам се всички да сте щастливи, да имате хубави семейства. Бъдете живи и здрави, бъдете щастливи. И никога не забравяйте това, което сте преживели като ученици. Разказвайте го на вашите деца, на вашите внуци. Бъдете живи и здрави! Иван Ташев Иванов. Мир на прахът ти, Иван. Йорданка Андонова Димитрова. Мир на прахът ти, Йорданка. Бяла спретната каштурка, две липи отпред. Тука майчина милувка сетих най-напред. Тука под липите стари неведнъж играх. Тука с весели другари скачах и се смях. Къщичке на дните злати, кът свиден и мил, и за царските палати не бих те сменил.
кажи ми, облачеле бяло, отидеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило, с чужди хора чужди хляб делило? Ти кажи, облачеле бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Ти кажи, облачеле бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Носи от мене много здраве, много мина, мъничко остана, наближава в село да се върна, майка да прегърна. Наближава в село да се върна, майка да прегърна. Люлякът облъхва звездоносна вечер, славея запява дивна майска песен, а луната грее и далеч огрява и за роден край спомени навява, а луната грее и далеч огрява и за роден край спомени навява. Дали там е пролет и цъфтят цветята, дали там играят весело децата,
ах ти роден край, ти си тъй далече и за тебе аз не си спомням вече. Ах ти роден край, ти си тъй далече и за тебе аз не си спомням вече. Месечинко, братко, дома кога идеш, ти носи на всички от мен много здраве. И кажи ти, че все тях сънувам, любов роден край, вечно ще тъгувам. И кажи ти, че все тях сънувам, любов роден край, вечно ще тъгувам. С
роден край, наричаме го земе рай. Но сега децата го напуснаха. О, бедня, хубавата ни земя, но ние с вас оставаме и вярваме. Мястото ни е тук, България. Силата ни е тя, България. С много любов и вяра щом вървим, земята и душата й ще възроди. Ще вземе рай в Тракия, отново ще шумят нивя. Виждам как слънце ще окъпе пак Балкана стар, небето ни, живота ни. Мястото ни е тук, България. Силата ни е тя, България. С много любов и вяра щом вървим, земята и душата й ще възроди. Мястото ни е тук, България. Силата ни е тя, България. С много любов и вяра щом вървим, земята и душата й ще възроди. Свиреха щурчета в моя дом и в моя свят и в мен. Песните събрани от полето и от огъня на летен ден. Цигуларите сега ги няма и така е глухо дома. Бяха тук, когато вече
вечер мама носеше смутиката земя. Селският ти син у мен истина или нещо вече се руши? Та едно штурче поне не мина, моята тишина да проглуши. Равнината ли не знам да любя и да връзвам песни на кръстци? Страшно е, че моя дом загуби своите най-искрени певци. И душата ми за миг изтина. Помогни ми, майчице земя, колко много искам да се върнат полските щурчета у дома. Звездица засветили, утро ли вън засияй. Спомня си с обич сърцето ми, спомня си родния край. Чакат ме, зная, лозниците, вишните чакат по мрак, както гнезда чакат птиците, чакаме родния брак. Даже в сънищата нека търся все към теб пътека. Нека твоята звезда сияй, мой роден край. Даже в сънищата нека търся все към теб пътека. Нека твоята звезда сияй, мой роден край. Люлката ти си ми писана, ти си ми ясния ден. Приказка ти си орисана, вечно да греба в мен. Даже в сънищата нека търся все към теб пътека. Нека твоята звезда сияй, мой роден край. Даже в сънищата нека търся все към теб пътека. Нека твоята звезда сияй, мой роден край. Даже в сънищата нека търся все към теб
пътека. Нека твоята звезда сияй, мой роден край. На вратата ме изпрати татко ми със съвет, да се учиш, тръгваш, да ще сполай късмет. Не забравяй, в твоите вени българска кръв тече, а родът ти тук живее, дъще от векове. На местото си, знай от роден
свет. Горди българи напети, аз да родя с любов и да ги закърмя с най-важния урок. Камъкът тежи на местото си, знай от роден
преди 100 лета. Там, шарен без света, споменът ме връща, дядовата къща. Все там, детски смях звъни. Там, царство на игри, с колене разбити, яхнали звездите, гонехме мечтите. Се там, дъх на старо вино, сладко от смокини, скрити още в скрина. Са там, преди 100 лета. Там, моята махала, прашни кадъра ми, слизат в съня ми, белите сълкани. Са там, върни ме там, като дим в комина. Детството отмина, Боже, щом те има, върни ме там. Преди 100 лета. Там, шарен без света, споменът ме връща, дядовата къща. Все там, детски смях звъни. Там, царство на игри, с колене разбити, яхнали звездите, гонехме мечтите. Се там, дъх на старо вино, сладко от смокини, скрити още в скрина. Са там, преди 100 лета. Там, моята махала, прашни кадъра ми, слизат в съня ми, белите сълкани. Са там, като дим в комина,
детството отмина. Боже, що те има, върни ме там. Като дим в комина, детството отмина. Боже, що те има, върни ме там. Преди 100 лета там, шарен без света, споменът ме връща, дядовата къща. Все там, детски смях звъни. Там царство на игри, с колене разбити, яхнали звездите, гонехме мечтите. Се там дъхна старо вино, сладко от смокини, скрити още в скрина. Са там, там, преди 100 лета. Там моята махала, прашни кадъра ми, слизат в съня ми, белите сълта ми. Са там,